Дай. Стой, стой, стой. Перфектен е, бе! Дай махни се оттам, бе! Другата не е тук, Абе, ти лут ли си, дай маха се! Чакай. Абе, тя се качва, бе! Ама те, бе. Не. Да скъсам и колите. Ще скъсаш. Бутай! Дай горе! Стигаш то, че се обърне. Още малко покачи, ще падне надолу. Не е идея, ако даеш на първи внимание. Ще падне вътре. Ще ти паднат задните гуми вътре от тавана през люка и не мога да излезеш после. Как ще изляда напредно е? Дай назад доктор Станга доктор. Чакай малко. Приключвам, какво ти ще е, майка, майка,